Хануна в прекусяване на морето, пътят към Ланка. Вледение, аз съм Валвики, великият поет. В средата на морето видях Хануман, който се изправи пред изпитанието на почивката. Под влиянието на времето търпение, саморефлексия и решителност. Хануман показа всичко това. Тази глава учи преданите на смелост и чувство за дълг. Името на Рама е като дъх, медитацията върху Рама е път. За да изпълни задачата на Рама, разтвори крилата си, смел маймунски вой. Лети бързо. Рама, Рама, Джай Рама, пей това. Разтвори крилата си бързо. Заповед на Рама тръгва първата стъпка на Сундаракант. Идва благословеното начало. На върха на планината Махендра мислите му са вили за Рамо в сърцето. Сърцето на маймуната пламтеше преданост. Той вярваше, че победата е негова. Планините се разтърсиха, вятърът показа пътя. Свик Джай Шри Рама. Небето се разпреса. Рама, Рама, Джай Рама, пей това. Разтвори крилата си бързо. Леко си морето. Хануман достига Ланка, За да следва стъпките на Сита. о заповед на Рама тръгва първата стъпка на Сундаракант. Идва благословеното сред вълните се роди надежда, морето беше свидетел. Всички бобове изпратиха дъжд от цветя на смелия маймунски войн, за да премахне скрафта на Сита. Тази стъпка е първата светлина. Бревото на Рама е божествено.
победата на Хануман е крајната цел. Заклучание. Ако има вяра, се ражда сила. Ако има доверие,